Приключенията на дребосъците. Това е невероятната гора. Мирно селище, сгушено в на тихо място, където неговите щастливи обитатели всеки ден се наслаждават на живота. Но невероятната гора има и друга страна. Това е лудежката граница между хумора и евтините смешки. Подкрепени не само от зрителните и звуковите ефекти, но и от разума. Това е мястото, което наричаме зоната на невероятната гора. Парче бекон. Режисьор Кен Бойер. Животът е серия от абсолютни реалности и голи факти. Голата истина, която прасето Хамтън открива с влизането си в зоната на невероятната гора. Това е чудесна нощ за едно голо гмуркане, хами, стари приятелю. Не бъде страхливец, жълтурк от пилешко сърце, ядящо царевица мамино пръсце. Аз изобщо нямам толкова много царевица и ти го знаеш. Хайде бе! Ще се промъкнем до басейна на Монти и ще направим на две обиколки. Но защо не ми щифрат? Ще ти бъда скъпан приятел, ако ти отнема цялата слава. Съжалявам, Плъки. Тогава си раздвижи бутовете. За разлика от котките, прасетата никога не се приземяват на краката си. Но плонжираме доста добре. Ти идваш или не? Аз те гледам тук, докато плонжираш. Освен това, защо трябва да рискуваме и двамата, за да ни хванат? От едно бързо потапене нищо няма да стане. Давай! Цензура. Ето, хубаво е да си спресна. Бърз пресушвач на басейна. Долнопробни натрапници в басейна, замърсяващи моите 10 000 галона вноса изворна вода. Не бих плувал по-малко. Сега ще видя сметката. Хамтън оставя на милостта на това безмилостно изчадие. Това е работа за някой друг. Ще те науча аз как се заобикаля законът, гъбнярче. Това малко прасенце плака през целия път до дома без панталоните си. Плъки! Сам самичък съм и гол. Какво ще си кажат хората?